През последните години историята около този вирус се разраства и постоянно се получават нови данни. Ние трябва да преосмислим много елементи от патогенезата, от епидемиологията, от профилактиката, от лечението на този вирус. Защото до сега се считаше, че ако една бременна е заразена с човешкия папиломен вирус, рисковете за преминаване на този вирус през плацентарната бариера е нищожен и че няма никаква опасност от увреждане на плода. Не така обаче сочат последните данни. Вирусът вече се открива в плацентата, в пъпната бръв и дори даже минаваме по-ниско ниво в трофобласта. И се обсъжда за ролята на този вирус при осложнение по време на бременност, за вероятната му роля за развитие на преекламсия, за ролята му в някои типове аборт, защото се води до разкъсване на някои мембрани. Така че това е нова информация и тя е много важна. Фактът, че вируса преминава вече през бариерата и се заселва в плода, се доказва от това, че вируса се открива в лигавицата на устата на току-що роденото бебе. След това, разбира се, той изчезва. Голямата загадка е какво става с вируса по времето, когато той не се открива. Но пък и друго е факт, че след години едно дете може да развие най-различни форми на бърдавици, както по кожата, така по гениталиите, така по устата, по ларинкса и дори неоплази в областта на гениталиите, включително на матката при момиченцата. И времето ще покаже какъв е размера на и пораженията, които дава тази инфекция. Но да, тази инфекция съществува от току-що роденото и вируса няма откъде да дойде другаде, освен от майката. Освен това, вируса се открива вече и в сперматозоида, така че нещата стават много сложни. И центровете, хората, които се занимават с инвитро процедурите, много сериозно трябва да обърна внимание на този факт. Доказано е, че независимост от начина на раждане, дали с сечение, цезарово сечение или по нормален път, този вирус преминава още по време на бременността. Все пак не трябва да залитаме в другата крайност, че всички са застрашени, че това нещо е неминуемо, няма такова нещо. Данни има, трябва да се обърне внимание, да се проучват нещата и да се изясняват, защото иначе ще минем в другата крайност, което съвсем не е така. А ту се открива, ту не се открива. Има много вируси, които продължават да бъдат загадка по отношение на въпроса какво става с тези вируси в периода, когато не се откриват. В някои случаи не се знае гостоприемника или гостоприемната клетка, където се заселва и след известно време той се активира. В други случаи може пък да се касае и за нова инфекция. Пушенето при всички случаи оказва вредно влияние върху възможността да се развие рак на белия дроб. Това, което аз казвам е, и което досочат и научните данни, е, че при първичен рак на белия дроб, в един голям процент от случаите, в тъканта, в раковата тъкан, се откриват различни типове човешки папиломен вирус. Сега обсъжда се въпроса откъде идва този вирус и възможностите са няколко. Едната възможност е този вирус да произлиза от вече съществуваща, примерно, генитална инфекция. Но така или иначе има публикации, които доказват, че вирус може да се открие в издишения въздух от хора, които страдат от рак на белия дроб. Заразяването става главно чрез контакт. И основно това е сексуален контакт. Но има и други алтернативни възможности, които трябва да се обсъждат. Не е единственият вариант за заразяване чрез по контактния път. България не прави някакво изключение от другите страни. Най-често типовете, които се свързват с гениталния рак, шийката, са тип 16 и тип 18 и тези, които се свързват най-често с гениталните бърдавици, кондиломите, това са 6 и 11 тип. В същото време може да се откриват и най-различни други типове, но това са преобладаващите. Но по отношение на ваксините искам да кажа, че те са два типа, два вида. Едните са профилактични и другите са терапевтични. Сега профилактични ваксини, тези, които в момента са на пазара,
се разпространяват и прилагат. Интересно е да се знае, че скоро ще бъде регистрирана и в Европейския съюз, съответно България, и 9-валентната ваксина, която ще е срещу 9 различни типа на човешки папиломен вирус. По-интересното за мен е, когато вече излязат на пазара терапевтичните ваксини. Те ще се прилагат с цел да се унищожава вече заразената клетка и това е много важно и се надявам, че в скоро време, да кажем следващата година, те ще бъдат и на нашия пазар и ще могат да се използват успешно, като всички данни сочат, че тяхната ефективност е доста висока. Тези ваксини са в трета фаза на клинично проучване. Много държави ги използват така по-широко и съобщават данните от тях и те всички са много обещаващи.